Днес ще играя с моята приятелка и сме в джунгла, така не пусна. И имаме карти. Да, ще играем Майнкрафт, не знам. И аз мога да гледам тя къде е. Да. Джини има тук. Да. Аз забелязах от начало. Да, понеже тя влезе първа преди мене в моя си. Защо ми взе единята? Ще ти отдам. Много си лоша. Сега ще ми даде всичко. Чакай. Коти! Натам, къде? Не, това не е коте такова. Камък. Ама не, това не е истинско коте. Да. Има ли панда? Защото обикновено при тези има панди. Те чашки. Добре, сега. Ай, аз си взема. Ето пандичка! Я? Може тук да живеем. Да. Храни, що обича. Ето обичаме. Сега как... Може тук да живеем. Трябва Дали ще ходи след тебе? Не знам. Защото пандите не могат май да се установяват. Ако вие знаете, кажете ни във втория сезон. Където ще си правим Първи къща. сезон е това. Втория. Втория епизод. Ето виж как седна. За да яде. Има опит. Аз мисля да ходя на някъде. Аз не искам да живея тук. Защо? А пандата? Убивам я. Нищо не даде. Ма то обикновено при тези винаги има панди. Ще има сигурност толкова. Що ми? Тук е бамбуковата гора, бе. Да, те тук живеят. Открито. Но. Аз не знам къде си. А виждаш ли ме мене? Не, да. Откри ли? Не. Бърках се. Аз пак събирам бамбук. Отписна ли, бе? Караш ме да събирам. Аз? Да. Що не искам? Искам да намерим село. Панди! Две! Дай за мен, къде си ба? Аз се избирам на тази община. Деве! Значи, че те, ако се обичаш, ще правят бебе. Дай. Чакай да ги. Защо даваш на моята? Бавно. Тя май тази е зла. Ела, ма. Не. Ела, бе, тук ти казвам. Скачка за воднагичушка ми. Идвай. Виж тази, каква е добра, виж тази, лоша е. Не, просто има такива вежди. Не, чакай. Не, това са и вежди. Ти не е ли видял, че те? Ето, виж. Тук засея. Ето, виж и. Да, това са и веждите. Погледни я хубаво. Виж, че са и веждите. Хайде да тръгваме от Испания. Да мокни. Не, аз се заклещих. Мога да мина. Искам да изляза от тук. Следвай ми името. Аз мога и от картата да те следвам. Да, ето, само аз мога от картата да я следвам. Тя не може. Защото... Аз не знам защо. Кой каза? Тън. Това е само ти. Чакай. А той кой? Има и още едно синьо. Ама той чак. Да, ето, само аз мога да те следвам. Ето е стрелката. Добре, голяма работа. Още една панда.
Пушки, аз се пикам. Да, и там също има. Гладна ли си? Къде? Гладна ли си? В играта? Да. Не имам си диня. Добре, после ще дам. Още една панда, но тази е различна.